Лентата около уплътняващата машина приема PLC система за управление и интерфейс с сензорен екран. Силиконов валяк под налягане за хранителни продукти. Добра устойчивост на износване. Конструкцията на намотката е проста и лентата може бързо да се регулира и подменя. Структурата е разумна и стабилна, удобна и бърза и с висока производствена ефективност.